Вековните традиции за бъдни вечер и до днес се спазват в българския обреден календар. С празникът завършва рождественският пост, като на този свят ден християните се подготвят духовно, чрез пост, изповед и молитва, да приемат светото причастие и да посрещнат с радост Христовото рождество. В село Обединение от района на Полски Тръмбеж ревностно съхраняват традициите. Всяка къща събираха за цялото семейство и нареждаха 9 или 7 ястия на масата, като непременно трябва да има жито, боб, чесън, лук за берекет на годината. И като се събират всичките хора, се прави, се прикадява най-възрастният човек, минава стопанина и прикадява суфрата. Суфра се е казвала. Прикадява суфрата и отива да прикади на добитъка, на животните, по двора, другите, навсякъде в къщата са кади. Първото нещо е каденето. След това питата с... И непременно самия се пита и питата с свещичка запалена, най-въздържният човек разчупва питата и дава, слага първото парче за Света Богородица, Исус Христос, а другите разчупва на всички от семейството. След това пак най-възрастният казва молитвата Отче наш и след това ги приканва всички да казва тела Боже да вечеряме. Това е поканването да вечеря с ела Боже да вечеряме. И започват, всички сядат и започва да ядат от всичко. От всичките неща, да опитват от всички яденята, всичко, които са сложени на масата. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Хлябът наш, който ни го даваш всеки ден, дай ни го и днес и прости нашите грехове, както ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни увеждай грях, а ни избави от лукавия. Амин, дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Трапезата не се раздига цяла нощ, защото поверието гласи, че така късметът ще напусне къщата. Синията се оставя, синията не раздигната до сутринта. Не се вдига, всичко се оставя за берекет на къщата. За това е било. За берекет на годината. За бъдни вечер най-обикновена питка с содичка са меси. И в нея се слага паричка. Но аз, понеже съм от Шуменския край, към нашия край вечер това се слага слама и с всички сядат на синията и най-възрастният разчупва питката и тогава казва молитвата и сядаме всичките около масата. С най-различни фигурки, да е с кръста, с гроздито, с най-различни плодове, ябълките, после вече се раздава питката и на кого се падне паричката е щастлив цяла година. На трапезата на бъдни вечер в Обединение слагат сухи чушки, пълнени с булгур и зелеви сърми, сурис и булгур, които се задушават и изпичат. Аз имам спомен от времето на бабите и дядовците. Та на бъдни вечер се събирахме двете семейства от страна на майка ми, от страна на баща ми. И през целия ден почти всички сме ангажирани с приготовление на вечерята, където сядаме двете семейства с децата. И едно от нещата, които слагаме на масата, това е пълнени чушки с боб или с ориз, постен ориз. Но баба ми слагаше и булгур, нали? Днес аз това съм направила, пълнени сърми и чушки с булгур и ориз. Най-напред се запържва лук, прас лук, обикновен лук с морковчи. След това слагаме ориза, слагаме и булгура едно към едно, да се позапържат малко. Наливаме вода, това нещо се сготвя се. Понякога сме слагали малко от сушените чушки вътре, така за вкус. Чубрица, черпипер, сол
И чушките през това време ги накисваме в топла водичка, сухите чушки. И след това в гювеча нареждаме ред сърми, ред чушки напълнени с тая смес. И това е много хубаво ястие, което присъства вечерта на масата на семейството. Тиквеникът е сред постните ястия, които задължително присъстват на празничната трапеза за бъдни вечер. Чевръстите домакини ги приготвят по рецепти от своите майки и баби. На трапезата на бъдни вечер задължително присъстваше тиквеника. Баба го правеше, тя стържаше, тогава нямаше стъргало, стържаше тиквата с лъжица. И запържва се с мазнина. След това слагаме захар, канела, орехи, щукани орехи и плънката е готова и се нареждат листите. Някой път може така в тавата ред листи, ред плънка и пак листи и плънка. Някой път може навид. Слага се плънката, навива се и се навива така на кръг в тавата и поръсва се отгоре с малко захар и това беше едно от задължителните блюда на трапезата на бъдни вечер. В село Обединение възрастните предават на младите традициите за обичаите и празниците. Във всяка къща се празнува, както и в Обединение, така и в цяла България, което е радващо. Нали, хората не забравят своите традиции. И най-радостното е, че има млади деца, но нови попълнения, които и към групата фолклорната, нали, които ходят по участие, пеят, вземат много добри награди, първи и втори места в цяла България, нали, които са към читалището в село Обединение. И най-хубавото е, както казах, че традиции се продължават от младите. Сняг на облаци се вдига, дядо Коледа пристига, златна хубава жена, чак от стара планина. Зън, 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 звънци зънят, сладък сън децата спят, но да знаят то, ще носи, ще наскачат голи боси и ще дигнат чум без край. Дай на мен, дядо, дай на мен, кукла на Стоян, топка или барабан. Към читалището функционират самодейни групи и фолклорни състави, в които се развиват и млади таланти. Повечето семейства, нали, вярваме, че в повечето семейства децата се възпитават този български дух, защото той трябва да продължи занапред. Дали децата трябва да познават рода, традициите, обичаите, които са на българите, за да ги предават и на тяхните деца, но в днешно време е малко по-трудно, защото децата са повече по други, на други теми, отколкото на тези. Към читалището работят две групи, т.е. три работят, но двете по-активно. Това е групата за фолклорна група Славей и квартет Славейче. И когато фолклорната група е по-малък състав, квартета се включва към голямата група и така ни показваме, че имаме преемственост между поколенията. В нашата група с нощи в град Полски Тръмбеж бе проведен благотворителен концерт в помощ на църквата в Полски Тръмбеж. Там ще правят неделно училище. Аз рисувам от много малка. Започнах да рисувам от около 5 или 6 годишна. И много обичам да рисувам. Много обичам да рисувам пейзажи, природата. Участвах в състезание за Румъния и спечелих първо място от цяла Румъния. Обичаят повелява по време на яденето да не се става. Трапезата не се прибира до сутринта, защото се вярва, че така ще е здрава и плодородна новата година. Нашето огнище на купътник свети, ние сме крепо на